Протест за равни права на пушачи и непушачи имаше в цялата страна. Днес недоволните излязоха по улиците на по-големите градове, за да защитят правото си да пушат на обществени места и в закрити помещения. Пушачи, собственици и работещи в заведения се обявиха срещу дискриминацията, която според тях налага пълната забрана за тютюнев дим на обществени места. За недоволството на пушачите, които обмислят дори гражданско неподчинение, сега ще си говорим с Таня Илиева. Здравей, Таня! Ти си пред столично заведение, наметната си с одеяло, една обичайна напоследък гледка пред заведенията. Какво точно и как формулираха исканията си недоволните днес? Добър вечер! Наистина одеялата са все по-често предлагани от собствените на заведения на клиентите им пушачи. Така от една страна не се нарушава тоталната забрана за тютюнопушене на закрито и от друга страна пушачите не рискуват да си докарат настинка. Все още обаче има много любители на тютюна, които отказват да стоят на студено, дори и закрити с одеяло и предпочитат домашните партита. Според бизнеса, тоталната забрана за тютюнопушене на закрито се отразява пагубно на ресторантьори и хотелиери. От бранша отчитат сериозен спад в оборотите. Оттам им се налага да съкращават персонал, което води до ръст на безработицата в бранша. Намаляват също така и поръчките към доставчиците си. От бранша настояват да се върне старият режим за тютюнопушене и частична забрана с обособени помещения с и без тютюнев дим. Най-малкото, защото още преди забраната са инвестирали хиляди в обособяване на помещенията и в вентилационни системи. Какво още казаха и как премина протеста им в страната, нека видим в репортажа на Милен Кирилов. Близо 25 000 ресторантьори и служители в заведения са били съкратени заради тоталната забрана за пушене на закрито, твърдяха протестиращите. Според сметките им, заради намаляването на оборотите в държавния бюджет ще постъпят с 230 милиона лева по-малко. Този закон в този си вид е убиец в тази икономическа обстановка на малкия и средния бизнес в областта на хотелиерство и ресторантьорство, а това е гръбнакът на българската икономика. Затова недоволстващите отново настояха депутатите да приемат промяна в Закона за здравето, с която да се върнат старите правила за пушене на закрито. Оборота някъде падва от 20 до 90%. Вие говорите за пари, обаче здравето е безценно. Да, обаче освен въздух трябва и храна. Работещи в заведения обаче се оплакаха на По света и у нас, че са дошли на протеста, защото им е наредено. Вчера ми беше позвъняло на личния телефон от колеги, които ми съобщиха, че един от собствениците на заведението, в което работя, дошъл, казал, че който не дойде на протеста, ще бъде глобен и уволнен. Винаги ще има такива твърдения, на които аз ще ста просто с безразличие. Сред протестиращите имаше и депутати, артисти и музиканти. Повечето от посетителите на заведения също подкрепиха исканията. Искаме да си пушиме само вътре. Неприятно е, студено е, некомфортно е. Управляващите обаче не са склонни на компромиси. Забраната за тютюнопушене от гледна точка на Комисията по здравеопазване е по-добре да остане. Против връщането на старите правила се обявиха от неправителствени и здравни организации. Този протест е абсолютно безсмислен и той има една единствена цел да манипулира съзнанието на българина, че едва ли не една индустрия, ресторантьорската, пропада, което всъщност не е истина. Освен в София, тази вечер протести имаше и в по-големите градове на страната. Там се чувствали още по-ощетени от колегите си в столицата и курортите, защото нямало алтернатива за друга работа. Затова в Пловдив дори поставиха манекени върху празни маси, а собственици признаха. Те хора, които през ден, през два, през месец ги съкращаваме, ще продължим. Съкратили сме началство персонал, а на останали сме намалили заплати. Имаме 3 заведения и от общо 20 човека в момента работят 10. Работят по една смяна. Протестиращите заявиха, че недоволството им ще продължи, докато не постигнат целта си. Таня, виждаме много емоции, много аргументи за едната теза, за другата теза. Въпросът обаче е отвъд емоциите. Към днешна дата постигна ли ефекти и целта си тази забрана?
Все още няма официална статистика, доколко тоталната забрана е отказала част от пушачите от вредния навик. Смята се обаче, че още с въвеждането на частичната забрана за пушене на обществени места, около 3-4% от пушачите са се отказали от вредния навик, а голяма част от тях поне са намалили цигарите. Иначе от Булгартабак не отчитат сериозен спад в продажбите на вътрешния пазар. Очакват обаче, че тоталната забрана ще се отрази на продажбите им през зимата, когато пушачите ще са много по-чувствителни към излизането навън. Анализите на тютюневия холдинг показват, че в останалите европейски държави, в които са въведени подобни ограничения, продажбата на цигари е спаднала с между 8 и 15%. Същевременно от Здравното министерство припомнят, че всеки 4 от 5 случая на хора болни от рак на белите дробове всъщност са пушачи. Затова от ведомството са категорични, че основният им приоритет остава здравето и ограничаването на вредния навик, а не толкова запазването на оборотите на бизнеса. Тоталната забрана за тютюнопушене обаче се отразява добре на един определен бизнес. Все пак този на електронните пазари. Отчита се ръст от 100% при тези изделия. Все още въпросът доколко са безвредни е дискусионен. От една страна привържениците смятат, че в електронните цигари се съдържа само никотин и само той вреди, за разлика от съдържанието на обикновената цигара, в която има над 4000 вещества и канцерогенни катрани. Така или иначе обаче трябва да мине време, докато може да се каже със сигурност какво е влиянието върху здравето на електронните цигари. Това, което към момента можем да посъветваме желащите да заменят обикновената с електронна цигара е да търсят лицензирани продукти, така рисковете и опасностите са по-малко. Иначе, така или иначе, вече се появиха и варианти за заобикаляне на тоталната забрана. Много заведения слагат табелка частен клуб. Така се ограничават от нови посетители, но си гарантират трайна клиентела от пушачи. До момента са наложени над 50 000 лева глоби. Така, ще видим и наистина как ще се развие този случай. С интерес всички го следим, дали сме за или срещу тази забрана.